Здравейте! Тук се наождам в Охрид, в нашия най-хубав град, в нашата красота Охрид. Искам да опитам тези историчарите из Македония да ми обяснат както държава, която проникнула в 8 век пред Христа, мога да бъда по-значайния от държава, която е измислена в 19 век. Всичко е познато да 19 е по-голям брой от 7. Па нека ни обяснат като е можно да бъде по-значайния и по-стария от нашата държава. Обаче днеска е наш български празник, когато ние празнуваме, казва се ВМРО, което означава вътрешна международна революционерна организация. Па искам да ви пожеля добро здравие и не се плашите, браќа българи, има още 8 дела за да бъде цела.